На 27 декември 2003 година, в рамките на 15 минути, между 12.45 и 13 часа местно време, са извършени три координирани нападения от атентатори-самоубийци с коли. Кола-цистерна пробива загражденията и се взривява до оградата на базата. Загиват петима български военнослужещи. Сред тях е 26-годишния Антон Петров. И тази година негови колеги и близки се събраха на гроба му, за да си спомнят за него. Че спомените възкресяваме моменти от неговия млад живот, достойно изживян и превърнат в образец на поведение, защото гибелта на Антон в мига, в който той се случва, се проявяват неговите най-ценностни качества. Цветята и свещите, които оставяме, са нашите жестове на незабрава към нашия Тони, към офицерски кандидат Антон Петров. Възпоменателни адреси бяха получени от министърът на отбраната Красимир Каракачанов, командирът на сухопътните войски, генерал-майор Михаил Попов и командирът на 68-ма бригада специални сили, бригаден генерал Явор Матеев. Прекланяме се и към памета на всички останали военнослужащи колеги, които са отдали живота си, така че ние днес да се стремим да живеем в един по-спокоен и по-мирен свят. Освен Антон Петров, в атентата загинаха майор Георги Качорин, лейтенант Николай Сараев, офицерски кандидати Иван Инджов и Свилен Киров. Убеден съм, че и той, и останалите момчета, а и всички, които са загивали за България, са били убедени, че го правят в името на своя командир, на своето семейство, на родината. Сестрата и майката на Антон Петров изказаха своята благодарност за подкрепата, която получават от колегите на Антон, а те, военни, близки и приятели, поднесоха венци и цветя на гроба на русенския рейнджър и му отдадоха почет с едноминутно мълчание.